Добър вечер, скъпи приятели, скъпи партньори, парфюмери, производители на косметика и ароматерапевти. Днеска произведахме нов продукт. Изключително нов продукт, който го няма на пазара. Това е Абсолю от кориандър семе. Ето, искам да ви покажа Абсолю от кориандър семе. На цвят кафяво, формата течна, супер ароматно и лесно за работа. Разтворимо в масла, базови масла, етерични масла, други абсолюти и, разбира се, синтетични добавки или някакви други неща за парфюмерия и косметика. Сега ще ви покажа набързичко как изглежда. Такъв прекрасен, уникален кафяв цвят. Искам да го изям. Пожелавам ви лека нощ, бъдете живи и здрави с марка Боджак.